Здравейте, това е единствената здравна телевизия Код Хелт и сутрешното предаване Healthy Morning. Останете с нас и днес, защото ще говорим за пластирите X39, за тяхното значение за активирането на стволовите клетки. Темата на предаването днес, в следващите минути ще говорим за стволовите клетки и за начините, по които те могат да бъдат активирани в организма ни. Малко повече информация сега, за разлика от мускулните, нервните и кръвните клетки, стволовите могат да се размножават многократно. Те не съставят конкретна тъкан, а се развиват като част от различни тъкани, затова са и толкова важни за всеки организъм и извършват специализирани функции в организма, как активирането може да бъде двигател за възпроизвеждането на износени стволови клетки. По тази тема, изключително важна, и за пластирите X39, които вече ви представихме, ще разговарям с Катя Казакова от Лондон. Кате, здравей! Здравей, Неда! Радвам се да се видим отново. Много ми е приятно отново да те видя, отново зрителите да те видят на екраните си. Припомням, че преди време правехме предаване за лепенките X39, за това и с оговорката, че с теб вече се познаваме достатъчно, ще си говорим на ти. В началото на предаването, преди да ни разкажеш за ситуацията в Лондон, преди всичко останало, което имаме да кажем на зрителите днес, представям ви две дами в студиото, които ще ни разкажат пък какви са резултатите за тях от носенето на пластирите X39. Това са Ира Монева Казакова и Петя Петкова. Здравейте! Здравейте! Благодаря и на вас, дами, че отново сте при нас. Предишният път Ира носеше от почти месец лепенките, а Петя те първа започваше, така че за нас ще е много интересно днес да чуем какви са вашите конкретни резултати. Ако нямате против, обаче започвам първо с Катя. Кате, как е ситуацията в Лондон? Все още ли цялото Обединено кралство, все още ли острова е в локдаун? Да, за момента казваме, че сме в локдаун, но аз искам да кажа на всички хора, че ние тук си живеем определено много спокойно. Маските ни не са задължителни по улицата, нямаме вечерни часове, децата са на училище, хората си ходят на работа нормално и спокойно. Мисля, че вече някои от магазини започват да отварят последователно. Единствените рестрикции, които влизат съвсем скоро, това са във връзка с пътуванията на хората, които излизат от Обединеното кралство, и трябва всъщност да имат твърде основателна причина да напуснат страната, за да може да има някаква сигурност. Така е преценило правителството. Но искам да ви кажа, че се разхождаме спокойно в парка. Никой не ни следи, никой не ни налага глоби. Хората, които са с изключение за носене на маски, не носят маски и никой не ги гони, никой не санкционира никой. Движението е абсолютно свободно и спокойно. Живеем си много добре. Ти все още не си се срещнала с коронавируса, нали така? Предполагам, че не съм или съм много не си разбрал преди пандемията. Да. Смяташ ли, тъй като знам, че и ти носиш лепенките вече от доста време, от няколко месеца, но моля те да ни разкажеш малко повече за това, как се отразяват на теб, а пък аз ще ги покажа на зрителите, тъй като те представляват нещо съвсем малко, тези пластирчета са едни малки кръгчета, които си поставяме, след малко ще ни кажете точно къде, но те могат да влияят добре върху целия ни организъм. Мислиш ли, че това е една от причините за теб да не си се заразила с COVID или поне да не е било тежко, да не си разбрала за тази инфекция? Да, аз първо да кажа, че повече от 5 месеца вече нося пластирите. Както ти каза и показа, той е съвсем маничък пластир. Какво представлява самия пластир? Той е изработен от глюкоза, вода, аминокиселини в размер нанокристали. Когато този пластир бъде поставен на нашето тяло, той, благодарение на топлината, и която нашето тяло излъчва в спектъра на инфрачервената светлина, в нашето тяло се активира един биохимичен процес, наречен биофотомодулация. Оттам започва производството на и синтезиране в нашия организъм на GHKCU, един пептид, така нареченият меден пептид. Меденият пептид е в основата на активирането на стволовите клетки. След 17-20 секунди вече имаме такъв нов активиран процес, при който имаме синтез на медния пептид. Следователно имаме и вече активиране на стволовите клетки. В зависимост от това какви
щети има в нашия организъм, те се движат в посока, където е необходимо за регенериране и активиране на нашата имунна система, регенериране на тъкани и, както казах още в самото начало, те са в основата на всички клетки в нашия организъм. Пластирите имат активност 24 часа, носят се 12, могат да бъдат носени от двама човека или споделени с домашен любимец вкъщи. Продължителността е много голяма, в смисъл колкото повече носите, толкова по-добре се чувствате. Ползите за здравето, за нашия организъм са много. Много здраве, много енергия, добър сън, прекрасна кожа. Хората постигат резултати, дори които не са предполагали, че биха могли да постигнат. Благодарение на този пластир, аз смятам, че съм абсолютно защитена, защото, както ти каза, те са в основата на много процеси също в нашия организъм, което е и така основното, да кажем, че се повишава нашата силата на нашата имунна система в случая, и аз имам такава защита, бих казала. Просто аз се чувствам определено защитена. Съвсем сериозно, дори да звучи смешно, но това е положението. Аз не слагам маска почти никъде, имам много контакти и това е. Аз съм здрава. Звучи успокоително, всъщност. Кате, ти от колко време носиш тези пластири? Да, аз казах, че повече вече от 5 месеца. Да. От повече от 5 месеца, а през това време спря ли да ги носиш в някакъв момент или не спираш всеки ден си с тях? Не ги спирам, защото това е удоволствие да си с пластира. В смисъл, продължават да се появяват още неща, още ползи, още места без болки. Ако мога да кажа, значи да ви кажа такива невероятни резултати, които не те карат да спираш, ти няма за какво да спреш, защото това е нещо съвсем нужно и необходимо и обикновено за организма. Нещо много Но важно. Но бих могла и да спра. Още предишният път обяснихме на зрителите, че те имат и важен дерматологичен ефект. Сега насочвам вниманието към студиото ни с двете прекрасни дами, които са тук, за да ни разкажете и своите истории. Катя каза, че вече от повече от 5 месеца използва пластирите, а вие от малко по-малко. Кажете ни, моля ви, вие как започнахте и всъщност откъде научихте, първо да е това, откъде научихте за съществуването на такива лепенки? Която от вас иска да започне първо? Може би вие, госпожа Козакова, защото вие започнахте първо. Всъщност, когато се срещнахме предишния път, вие вече бяхте носила известно време лепенки. Да, почти 3 месеца вече ги ползвам. Определено се чувствам по-добре. Ползвам ги заедно с мъжа ми. Делим си ги на 12 часа, както каза и Катя. Ефектите, които са при мен на този етап, като цяло е повишен тонус, повече енергия, огромно подобрение на дерматологичен проблем, който аз имах с обриви по тялото. Друго много важно, което сега се сещам, е, че имам редукция в теглото 4 кг, откакто съм започнала да ги ползвам. Но като цяло и състоянието на кожата ми няма нищо общо с преди използването. А може ли да ни споделите какъв конкретно е вашия проблем? Моята диагноза е уртикария, хронична уртикария. Болезнени петна, придружени с сърбеж, на различни места от тялото се появяват от нищото. Сега почти тези петна са изчистени. Единственото, което правя в момента, освен да си лепя пластирите, е да мажа хидратиращи кремове, лосиони. Имахте ли други предписани медикаменти, които използвахте преди да откриете лепенките? Да, минах през няколко различни терапии с кортикостероидни медикаменти, инжекции, курс с таблетки, които ми дадоха други отражения на организма. Просто не се чувствах добре от тях. Имах виене на свят, главоболие, гадене от тези таблетки. Преминали сте и през методите на конвенционалната медицина? Да, не е всички възможни. В този случай.
всички възможни. Обиколила съм много светила в България, свързани с дерматологията, но едно нищо. Добре, а само че откъде разбрахте за лепенките? Ами от Катя. Да. Госпожо Петкова, да ни разкажете за вашия резултат. Ами аз вече почти 2 месеца ги ползвам. Като първоначалната идея да ги започна беше също във връзка с дерматологичен проблем по лицето, така наречената розацея. Едни розови малки петънца, които се появяват недоказано откъде. Преминах през медицината, лекарства и така нататък, но не очумяват, появяват се. Мой колежка започна да ползва лепенките и оттам реших и аз, нали, без то не изисква усилия, хайде да пробваме. Като цяло има леко подобрение на кожата, изсветляване, не е напълно, но не съм и очаквала, нали, чудо за 2 месеца. Но другото впечатление от ползата е, още при първото поставяне, буквално деня след като бях при вас първия път, събуждам се сутринта и то с една лека болка в гърба. И поставям пластира на едната точка, която е зад врата. И почвам да усещам една топлина. Значи едно разтилане на едни топли вълни, като корен на дърво, е така по целия ми гръб. И минута е много, както се казва. Чудо, болката я няма. Е, това може би е действието, за което и Катя говори. Точно. На слабото място, да, се насочва в момента на поставяне на пластирите. И вие ли ги носите всеки ден? Всеки ден аз през деня ги слагам, сутрин. Като тази топлина ми продължи първите 3 седмици. В смисъл, всяка сутрин, слагайки лепенката, аз си имам тази топлина по тялото. Такъв ли ефектът и при вас? Всъщност, такъв ли ефектът при поставяне на лепенката? Това е единственото нещо, което усещате, когато сте с тях. Ами, аз за топляне не съм усетила, честно казано, но просто цялостно през деня имам тонус. На мен ми е много напрегнато ежедневието и постоянно съм в движение, нямам време за спиране. Имам енергия определено повече, тъй като съм и спортист, и с малки деца, имам собствен бизнес и постоянно трябва да бъда в кондиция на поне на 100%. Кате, насочвам се отново към теб. Взимам повод и от това, което дамите казаха. Предполагам, че имаш вече доста познати и приятели, които използват лепенките и за които знаеш какви резултати имат, а и от собствения ти опит. Кажи ни, при всички ли започва така, с една топлина, това ли е действието на лепенките и при всички ли резултатът се появява почти веднага? Всичко е абсолютно различно. При Петя се е получило така. Има хора, които нищо не усещат, както и при Ира. Има хора, които пък имат болки. Аз лично бях от хората, които имаха болки в тялото. Там, където ме болеше, си ме заболя много повече. Има хора, които получават... Да. Има хора, при които се увеличава главоболие. Може да е... Значи това е така наречената лечебна криза. Ако това нещо се случи, не е фатално, много е хубаво, напротив, значи, че работи. Пластира и нещо се случва в нашия организъм. Хора казват, дори появяват болки, които те са смятали, че вече са изчезнали. Но... Това е. След няколко дни отзвучават и просто вече започва пълното усещане от употребата на пластира. Вие имахте ли някакви неразположения, дами? Катя каза, че е имала болки. При вас случи ли се това в някакъв етап след поставянето на лепенките за първи път? При мен не. Мен си ме топляха в зимните дни. Което всъщност е чудесно. Чудесно е. Дори да беше лято, още по-чудесно, тък му някои токсини килограм. Да, защото вие споделихте, че има и редукция на теглото. Да, много изненадващо. 4 кг надолу, надявам се още малко да има надолу. При вас имаше ли неразположение след поставянето на лепенките? Нещо различно усетихте ли? Ами, може би малко по-често ходих до туалетна по малка нужда,
което е някакъв момент на изчистване. Много интересно ми е, сега ще поговорим подробно и за етапите, през които преминавате, защото предполагам, че те са различни. Например, първата седмица, първия месец, вече всички можете да направите такова сравнение след поставянето на лепенките. Това ще направим само след малко. И още как пластирите могат да бъдат използвани при спортисти, защото госпожа Казакова тук в студиото е и спортист и може да ни разкаже за това. Продължаваме в студиото на Healthy Morning с тази интересна тема. Само след малко, останете с нас. Healthy Morning продължава. Как действат пластирите X39? Как те помагат за активиране на толкова важните за всеки организъм стволови клетки? Това е темата на днешното ни предаване с Катя Казакова от Лондон и с двете дами в студиото, Петя Петкова и Ира Монева Казакова. Продължавам и с обещаната тема преди краткото прекъсване – етапите след поставяне за първи път на лепенките X39. Може би отново да започнем с Катя, тъй като тя ги ползва от най-дълго време. Спомена в началото вече, че си имала неразположения, болки, по-силни, отколкото дори преди поставяне на пластирите. След това? Това беше, може би, около седмица. Не повече. Аз абсолютно бях уверена, че това е лечебна криза, защото нямаше никаква основателна причина тези болки да се увеличат, а просто си беше такъв период. И след това болките изчезнаха напълно. Така че започнах първо да бягам, което не можех да правя. Качвам се, слизам по стълби. Знали, това са неща, които при мен са имали проблем. Болки в кости, в гръб. Постепенно, в следващ етап вече могат да се открият подобрения в кожата. Може би в края на първия месец аз имах невероятно различна кожа от това, което беше в самото начало. По-нататък... Вие даже може да покажете, там има снимки на моята ръка, която след 2 месеца употреба, 2 месеца и половина на пластирите, как изглежда. Ние показваме и разликата. На доста трансформации преди и след. Аз ще разкажа и за тези случаи, защото това са случаи на колеги. Това е момче 14 години, което от 9 годишен има проблем с косата. Единствено с X39 след 6 месеца употреба постига този резултат. Това кученце е болно от диабет и след употребата на пластир X39 вече е в добро състояние. Това е ръка на колежка, която от август беше повредена миналата година. Пластира беше поставен в октомври. В момента вече има почти затворен белег с съвсем възстановена нова кожа. Това е моята ръка в октомври и по-късно в декември. Виждате живината на кожата, енергията. Това е съвсем различен случай на колежка. Опитвам се да говоря и да казвам всичките неща по време на кадрите. Значи на колежка мъже имаше кърлеж имало е кърлеж през лятото. И останало топче може да се напипва с ръка, твърдо, на кръка, с червена точка, която е стояла така около половин година. При едно поставяне на пластира има разлика и виждате, че нито има червенина, тя каза, нито топчето го има вече. Това е ръка на диабетик. Човек, който има някакъв проблем, отрязано парченце, след няколко пъти поставяне на пластир от долната страна. Там виждате и кадри, защо е поставен отдолу пластира. Пластирът се поставя отдолу никога на рана. Никога на открита рана. Поставят на открита рана? Да, не се поставят на открита. Около могат да се поставят. А защо? Виждате тук... Защо не се поставят? Може ли да ни кажеш, и тук е моментът също да припомним на зрителите къде са местата на тялото, на които трябва да се поставят тези лепенки на всеки 12 часа. Така. Основните места за поставяне на пластира са тук на врата на C7. Аз ще се обърна дано да се види. Да, ти носиш лепенката и в момента, както виждаме. Да, точно така. Другата точка е на два пръста под пъпа. Това е генералните точки, свързани с акупунктурните точки на тялото, за да може да бъде стимулиран процесът за активиране и производство на медния пептид.
Едновременно на двете места ли се поставят пластирите? Не. Или само на едно от двете? Пластира се поставя само на едно место. Дали ще бъде на врата или на подкопа, това е едно от местата, където всеки човек сам може да избере. Каза не повече от 12 часа, след което могат да бъдат същата лепенка, същия пластир бъде даден на някой друг. Защо? Има ли някакви странични ефекти от тях, ако се носят по-дълго от това време? Ами да ви кажа, нищо няма да му се случи на човека. В смисъл не е опасно да се изплаши човек, че ще умре или някакъв ужас. Но ще обясня защо се носи 12 часа. Защото тук имаме производство на пептид. Нашият организъм работи така, както нашето тяло, когато синтезира витамин D и когато е изложено на слънце, има подобен активиран процес. И вие знаете какво се случва, когато изложим нашето тяло на продължително време на слънце, т.е. кожата изгаря и съответно този синтез на процес на витамин D в нашето тяло се преустановява, когато имаме изгаряне на кожата. Тъй като тук говорим за предизвикан биохимичен процес, естествено, че нашето тяло няма как 24 часа да работи. Както всичко знаем, че имаме ден, имаме нощ, имаме състояние, в което сме будни, състояние, в което спим. Просто нашият организъм има нужда от почивка, за да може да бъде активен, за да може да реагира на пластира. Затова и не трябва да го ползваме повече от 12 часа. Добре, връщам се в студиото. Нека да разкажете и вие, ще се върнем на етапите, през които и вие преминахте. Какъв е вашия личен опит? Да започнем с госпожа Петкова този път. Какво усетихте след първите дни или след първата седмица, вече на първия месец? Освен топлината, за която вече разбрахме. Усещам енергия, която ми липсваше последните месеци. Съответно и желание за повече разходки, вършене на домашни дейности, които така все се отлагат. Но интересно е експериментите, които си направих. Какви са те? Понеже работя на компютър. И зимата, нали знаете, от климатик очите, така има едно изсушаване. Слагам първо под лявото око пластира, където имам и една линейка заформена, нали? В момента, в който го сложих, налягането спадна и леката болка, която имах, дразнеща. 20 минути, след 20 минути свалям пластира, линиката я няма. Не за постоянно, но с времето може би това ще се случи. Лявото око по същия начин. Както го казвате, почти като чудодейно действие звучи. Мога да го покажа. Особено в ситуацията, в която всички сме вкъщи пред компютрите постоянно. Да, супер. Друго, готвейки, изкорих се с мазнина. Значи тук трите пръста, такава страшна болка, стъписа ме. Направо не знаех как да отреагирам и първосигнално беше нещо студено. Пускам студената вода на мивката, за секунди успокоява. Режа картоф, обаче той между пръстите въобще няма. И следващия момент, че аз имам лепенка. Свалям от врата лепенката на единия пръст. Да, не отмина болката веднага, но аз го сложих директно върху изгоряното. След 3-4 часа, край. Директно върху изгоряното? Директно. Въпреки, че Катя обаче каза, че не трябва на самата рана. Така исках да се успокоя. Наистина много интересно. Предполагам, че голяма част от зрителите ни виждат собствените си проблеми в това, което казвате. Те са. Госпожо Казакова, при вас? При мен много рязко разграничение на етапите, през които съм минала. Не съм забелязала, не мога да кажа първия месец така, втория, третия. Но като цяло се чувствам много по-енергична, особено и с спорта, и с спортуването. Повече внимание мога да обръщам на децата ми, което е като цяло невъзможно иначе. Да играем и да учим заедно, особено в момента, в който те сега са нон-стоп вкъщи. Това е обща характеристика май за всички. Казвате всички, че се чувствате по-енергични след някакъв период на носене на лепенките. Вие сте спортист. Да. Защо е важно според вас и защо е полезно и спортистите да носят тези лепенки? Какви собствени открития направихте вие?
Значи аз тренирам боен спорт от повече от 20 години. В момента съм помощник-треньор в клуба в моя град и помагам изключително интензивно за работата с децата по групи в клуба. Както всички знаем, работата с деца е изключително трудоемка, изисква се много търпение, което аз понякога нямам със собствените ми деца, но със чужите даже и повечко трябва да имам. Имаме дворазови тренировки, понякога и повече. Аз сама трябва да бъда в перфектна кондиция, за да мога да показвам нещо и да бъда полезна на децата. Имаме нон-стоп състезания. Едно състезание при нас протича много часове. От 8 сутринта до 12 вечерта беше последното изминалата събота на 20. И просто от нас се иска да сме организатори, майки, бащи на тези деца, да сме до тях постоянно. А за всичко това, както знаем, е нужна енергия, сили, гушкане на тези малките деца. Просто всичко. Много физическа активност. Още повече, че не пускат в момента родители в залите. При някаква нужда те директно при нас идват. Любопитно ми е, вие двете спряхте ли да носите лепенките в някакъв период или през цялото време, защото попитах Катя, или през цялото време ги носите без да ги свалят, откакто сте започнали? Ами аз не съм спирала. Да. И аз не съм. А вие споделихте, че се редувате с съпруга си. Да. Нощем, вечер му я давам, той спи с нея, но той съня му е спокоен, по-спокоен и той има голямо физическо натоварване, но се чувства много добре, когато примерно се случи да е бил схванат вследствие на физическо напрягане, като си сложи лепенката, примерно през деня е извършвал физически труд, вечерта слага лепенката и на следващата сутрин става и казва: а, нищо ми няма, което е уау, нали? Заговорихме за деца. Кате, може ли лепенките да се използват и от деца до 18 годишна възраст или все още не са правени такива тествания? В интерес на истината, по указания на компанията, това е нормално прието, че деца до 18 годишна възраст не бива да използват, но имаме случай на дете в Дания, което си отрязва част от пръстчето и е тестван пластира. Няма никакви странични действия. Дори пресадената част от пръстчето се възстановява за много бързо и много, много кратко време с много добри резултати. Като казваш Дания, те са разпространени вече на доста места, доколкото разбирам. Има ли скептицизъм по отношение на носенето на лепенките, защото знаеш, че такива революционни методи винаги предизвикват и малко смут, и така малко като че ли скептицизъм сред хората, дали са достатъчно полезни и дали не противоречат на конвенционалните методи? Ами тук бих могла да ви разочаровам, защото наистина това е една уникална технология. Това е единствения патентован в света продукт, който активира нашите собствени стволови клетки. А нашите собствени стволови клетки са си наши. На нас не ни се налага да използваме някаква скъпоплатена терапия. Затова пък много болести се лекуват вече с терапията с стволови клетки. Няма скептицизъм, хората все повече, аз мога така да отчета, че екипа вече, с който работя, просто се разраства вълнообразно. Много съм щастлива, защото хората всеки ден ни съобщават невероятни резултати. Аз разглеждам всеки ден снимки. Аз изпитвам абсолютно всичко на гърба си с всички пластири, които и компанията изработва, с този уникален X39, който е разпространен в повече от 80 държави. Мисля, че вече около 100. Съвсем скоро в Малайзия отвори нов огромен офис. Това, което тази компания е направила, наистина е революционно и уникално, защото ползите от този пластир са много, страшно много, и хората, които искат да опитат, нека просто да го направят смело. Аз съм на среща, всеки един може да се свържи с мен на оставените мои контакти. Накрая на предаването ще кажем и по какъв начин точно могат да бъдат поръчани пластирите X39. Нека да разясним тук обаче през какви клинични проучвания са преминали. Всички патент
и клинични проучвания са изложени на уебсайта на компанията. Създаването на X39 е следствие и плод на над 80 клинични изследвания, университетски изследвания на учени. Съвсем скоро имаше едно такова двойно сляпо изследване, така наречено, в което нито лекари, нито пациенти знаят какво се преследва като резултат, какво ще се случи, и резултатите, които бяха обявени в американски списания, също цялата информация има оставена на уебсайта на компанията, са невероятни, защото и учените не са предполагали, че тези резултати могат да бъдат постигнати само с използването на един единствен пластир. Просто приложение на физиката за активиране на химични процеси в нашето тяло. Говорихме за това, че те активират собствените ни стволови клетки. Най-важната характеристика всъщност на пластирите X39. Знаем, че с нарастването на възрастта броя на стволовите клетки намалява и тяхната способност да се регенерират. В такъв случай можем да кажем, че лепенките са подходящи и за по-възрастни хора. О, те са най-подходящи и за възрастни хора, бих казала, ако така мога да се изразя. Ще ви кажа защо. Ще споделя и опита съвсем пресен, който имам. Майка ми, която живее с мен, е на 74 години. Тя заедно с мен ползва от 5 месеца и половина. Предстоеше и операция на лакът на става. Тази операция беше направена преди няколко дни в петък, артроскопия, отворена артроскопия, която беше предвидено да бъде час, но беше 2 часа и половина, заради така сериозни проблеми вътре при щупването. И искам да ви кажа, че майка ми отиде абсолютно с настроение, спокойна, без никакво притеснение. Резултатите й бяха впечатляващи от самата операция. Значи, разговарях с анестезиоложката, която каза, че кръвно всичко е било съвсем в норми. Тя беше 2 часа и половина под анестезия. Излезе от анестезия и на час и половина, два, след като беше вече в стаята, ние се качихме на такси, за да се приберем вкъщи. Нито си е бил свят, нито е било лошо, нито имаше някаква болка. Абсолютно свободно движейки си, се прибрахме вкъщи. В момента аз така заснимам всеки божи ден какво се случва след ползване на пластира. Значи майка ми беше без пластир единствено по време на самата операция и след това отново имаше пластир на тялото си, така че при нея възстановяването е много бързо, просто много бързо, искам да ви кажа. Но аз съм щастлива, че тя имаше такава 5-месечна подготовка на организма си с много диагнози. 75% остеопороза, различни неврологични неща, с проблеми с ходене в туалет, на болки в стомах, езофагиален рефлукс. Да, точно така. И кожни уртикария, просто страшно много неща. Тази жена в момента, благодарение на това, на 74 години тя отиде без никакви притеснения във връх с пандемията на операция. И абсолютно здрава, права, ходи по улицата, не носи маска, също като мен. Хубаво е, че говорим наистина за резултатите и с теб, Ката, и с дамите в студиото. Отличен опит. Какви са вашите препоръки към нашите зрители? Защото сме към финала на разговора и преди да помоля Катя да обясни как и по какъв начин точно могат да бъдат поръчани тези пластири. Аз да допълня, че ми повлияе на косопада. И отделно и на умствената дейност усещам се по-умна. Което винаги е добре. Прилична цена са, може да си ги позволи един всеки средностатистически българин. Оправдаха вашите очаквания. Точно така. Аз също бях скептична в началото, нали, ни лепенки, ни пластири. Благодаря, Кате, нали, че ме снабди с тях и чувството е супер. Вашите очаквания оправдаха ли се напълно? Да. Или може би се надхвърлиха? Има още какво да се желае. Но единственото, което мога да кажа като препоръка е ползвайте.
Просто ползвайте. Споделихте ми в предварителния разговор, че и вие сте ги препоръчали на своите родители. Те ползват ли ги вече? Да, моите родители, мисля, че няма още месец. На първия пакет са. Те са на по 60 години някъде. Баща ми на 63, майка ми на 60. И те водят много напрегнат начин на живот за годините си. И те казват, че се чувстват много тонизирани, прилив на енергия. Баща ми работи на две места и така определено са по-добре. Завършваме този изключително полезен разговор, защото моят интерес отново беше провокиран. Предполагам, че и на голяма част от нашите зрители с Катя. Моля те да ни разкажеш, да ни кажеш точно как могат да бъдат поръчани тези пластири. Много ефтино и много достъпно, доколкото разбрах от дамите в студиото. Както и те казаха, ползвайте, уважаеми зрители, наистина. Всички можем да се похвалим с това уникално чудо. Колкото повече ползваме, толкова по-добре се чувстваме. Всеки един, който иска, на който е предизвикал интерес това предаване, нека да се свържа с мен, всички контакти ще бъдат изписани, така че моля ви, позвънете. За хората от България ще оставя и български телефон, пишете на имейла, който също ще оставя тук, така че аз ще ви насоча точно и конкретно с кой човек, в смисъл, тъй като вече имаме доста хора в България, просто искам да ви насоча към екипите, които работят при нас в България, в другите държави. Значи в момента вече нашите български екипи са, бих казала, в Гърция, в Германия, в Америка. Не се сещам да не пропусна някъде, но екипът ни е много голям. Аз се радвам на това, което се случва. Така пак казвам, моля ви, свържете се с мен или по имейл, или по всички телефони, или погледнете на уебсайта, ще ви дадем насока точно с конкретно да се свържете, с кой конкретно да се свържете. Моля ви, не купувайте от eBay, Amazon. За това, защото там няма никаква гаранция. Когато човек се свърже с който иде от нас от екипа, той ще получи през цялото време обгрижване, телефонни обаждания, контакти, съвети относно неговия проблем, как трябва да се реагира. Просто пълно грижа и такова сътрудничество с всеки един, който е закупил пластир. Също така, това е един сигурен момент, защото компанията изпраща директно от базата си, която е в Ирландия за България, също така, както и за мен, където съм в UK, нали, от този логистичен център за цяла Европа. Моля ви, бъдете отговорни, свържете се с мен, за да ви дам насоки как точно да се регистрирате, какъв пакет да си изберете, какво точно да направите и кое ще бъде най-изгодната опция, за да може да започне вашето лечение или възстановяване, или профилактика, или всичко, което вие имате нужда. Много е важно и за дамите. Това е един прекрасен момент, както и разпомена, за регулиране на метаболизма, за освобождаване от теглото, за подготвяне за пролета и лятото, въпреки да сме в пандемична обстановка. Просто свържете се с мен. Много ти благодаря, Кате, за полезната информация. На мен ми беше изключително приятно във вашата дамска компания. И тук в студиото, и на лондонска територия. Катя Казакова беше на нашата скайп линия от острова. Ира Монева Казакова и Петя Петкова бяха в студиото с полезна информация за активирането на стволовите ни клетки посредством пластирите X39. Отново благодаря и на трите ви. Това е финалът на Healthy Morning за днес. Бъдете с нас и следващия път. Довиждане!